Византийски замък Кале Дидимотихо. Замъкът Дидимотихо, или както се нарича от местните жители Кале, доминира на скалист хълм 107 метра на левия бряг на река Еритропотамос, Луда река. Местността има оцелели следи от човешко присъствие на праисторически времена. Замъкът е защитен от стена с обща дължина от около 1800 метра, която редовно се подкрепя с кръгли и правоъгълни кули, 24 на брой, които датират от предхристиянския до османските години. Най-известната и впечатляваща е кулата на Василопула, принцеса, в югоизточния ъгъл на укрепения хълм, който взима името си от легендата, че дъщерята на губернатора на града пада от укрепленията и се самоубива. Много характерна е плочата, която е запазена с гравиран монограм, вероятно от протостратора Михаил Глава Тархиноити. Има няколко големи и малки външни порти. По стените, като най-главната, са Сарай Портес, Неропортес или Калиопортес и входа, портала, при моста в югозападната част на укрепленията близо до река Ериотропотамос. Близо до Неропортес, водни порти и северно от Калето в подножието на западния склон се намира Пендозоно, кръгла кула с една права страна, вътрешността на която била използвана като резервоар, осигурявайки доставката на вода до замъка и укрепвайки защитата му. Подножието на хълма, във вътрешността на скалата има пещера, издълбани кухини, които служат като резервоари за съхранение и вода в мазетата на къщите, както не се изключва и религиозната употреба на някой от тях.